За първи път телевизионен екип стъпи в сърцето на потушения пожар в резервата Бистришко Бранище и видя резултата от огнената стихия. Опасността от пожарите първа идва с горещото лято. Как да опазим гората от огъня? Вижте съветите на тези, които обучават бъдещите пожарникари. Репортаж на Цветан Симеонов и оператора Васко Йотов. Качихме се на 2000 метра над морска височина, над резервата Бистришко Бранище. До там стигнахме с високо проходима машина. Всъщност тя е била използвана за придвижване още от първия ден на огнената стихия, която избухна тук. Убедихме се, че 10 дни по-късно пожарът в природен парк Витоша е напълно овладян. Вече нищо не пуши и не тлее. Стихията обаче е оставила десетки декари опустошена местност. 99% от горските пожари се дължат на човешкият фактор, т.е. на мен и на вас. Опазването на гората е много просто, когато се спазват законите. Ако излизате на пикник в планината, трябва да знаете как се прави безопасно огнище. Стефан Първанов е асистент в Академията на МВР и не се уморява да предупреждава, че огънят обича сухи клони и висока температура. Огнището трябва да е заобиколено с венец или пръстен от камъни, негорим минерален материал. Това огнище трябва да бъде с максимален диаметър от 1 метър, като височината на камъковия слой е не по-малко от 20 см. Поне на крачка от огнището не трябва да има клони и не е редно да се пали под дървета. Лагерните огньове обаче не са единствените опасни източници. Често се случва пожар да възникне от неугасен фас или изхвърлени бутилки, които се превръщат в огнени лупи под слънцето. Ако утре излизате в планината, бъдете внимателни. Термометърът ще приближи 40 градуса, а статистиката за горските пожари е тревожна. Броят на пожарите в горски територии са средно годишно около 300, като изгарят на година по около 70 000 декара горски масиви. Това се равнява на площта на един средно голям град, като Перник. И помнете, на гората са и нужни повече от 30 години, за да се възстанови.